Малко помощ ми трябва. Ако някой знае какво е това растение, моля, пишете ми, защото преди 4-5 години ми бяха дали семена и надписа беше се изтрил. Реших да ги сложа тази година и изникнаха, но не знам какво е растението. За да знам как да процедирам, къде да го сложа, на какво место. Ето го семенцето, още едно изникнало. Чакай сега как да се... Малки кръгли семенца. Ето отдолу. Само че не може да фокусира. Ако някой знае, нека пише. Благодаря.